Днес ще рисуваме гняв. И в духа на това, че рисуваме гняв, забравих да си включа камерата в началото. Но всъщност това, което правих в началото, ще го видите много пъти в видеото, защото реално използвах много повтарящи се действия на мацане. Естествено, предимно, щом рисуваме гняв днеска, това ще бъде така, както аз го разбирам, всъщност така, както четката ми реши да тръгне, в която посока иска да тръгне, по начина, по който го чувствам. Това, което много ми хареса всъщност, което се получи в процеса на рисуване, беше, че от една страна имах страшно много повтарящи се елементи и страшно много повтарящи се действия. Точно както гнева ни кара да премисляме една ситуация отново и отново и абсолютно да е едно и също и всеки път да е токсично, и всеки път да е ужасно, и всеки път да е отвратително и просто да не може да излеземе от този цикъл на повтарящи се гневни мисли. По същия начин това някак си го изразих на самото платно, което ползвах. И другото, което страшно много ми хареса, което се получи също много случайно, беше, че започнах от една малка черна точка, защото точно това според мен гнева е една малка черна точка, която просто се заражда в мисълта ни. Нещо, което ни издразва, което обикновено е малко, но постепенно набира сила, експлодира и всъщност експлодира в това огромно черно слънце, което почва да се насочва във всички посоки на живота ни и просто да ни трови живота, защото това е гнева. Гнева трови нашия живот. Не ничий друг, единствено и само нашия живот. И точно така, всъщност, това слънце, една малка черна точка, стана едно огромно черно, гадно слънце, което само набира сила. Това е крайният резултат на гнева ми. Харесвам го. Харесвам, че дори когато съм гневна, гнева ми е слънце. Може да е черно слънце, може да избухва, може да е повляло навсякъде, но е слънце.